Нека носи ми още срама по челото. Сини лъд бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века, нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни счупените окови и дирите стидни по врата ни, още от хомота стар. Нека таз свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там нейде, навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх на безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Були подир були, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: «Търчете! Тамо са раите!» И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: «Ура!» И с нов дъжд куршуми, камъни и дървие. Дружините наши, оприскани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повеч мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се зарвъщат. Българи, орловци кът лъвове, тичат по страшни редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни тут. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни веч се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, кът шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на щрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наший генерал, ревна гороломно: «Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори!» При тез думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена, на тоз славен рът с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високе. Тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма веч оръжие. Има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дървие изчезнаха там. Грабайте телата, някой си изкряска, и трупове мъртви фръкнаха завчаска, кът демони черни над черни и рояк. Катурят, струпалят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели ведно да се бият живи и умрели. И въздуха цепят с демонски вик.
Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И дойс йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век.